Здравейте, аз съм Илко Биров. Вие сте с първи стъпки в китарата урок 2. Днес ще разгледаме как са разположени тоновете по грифа на китарата, като се фокусираме върху първите 4 прага, за да разберем логиката. Също така ще вземем първата си гама. Загряваме с двете упражнения от миналия урок, а именно ръкохода с 2 и с 4 пръста. За целта съм си приготвил метронома на 60 BPM. Ще свира първо този с 2 пръста от първи праг, след това и от пети. Сега следва ръкохода с 4 пръста, който ще свира хоризонтално от първи до 12 праг. Съветвам да изсвирите ръкохода с 4 пръста на всички струни. По този начин работим за независимост на пръстите. Да започваме сега с основната част на урока – тоновете. Какво е тон? Тонът е звук. А какво е звук? Звук е когато дадено пъргаво тяло трепти и неговите звукови вълни достигнат до ушите ни. Това нещо ние възприемаме като звук. Има два вида звук – шум и тон. Шумът е когато тялото вибрира с неопределен, непостоянен брой трептения. Звучи нещо така. Тон е когато тялото трепти с постоянен, равномерен брой трептения за определено време. Това звучи много абстрактно, но най-просто казано, тон е всяко от свободните струни на китарата. Както казахме миналия път, ми, си, сол, ре, ла, ми. Всичките тонове в музиката се бележат с първите 7 букви от английската азбука. Това са A, B, C, D, E, F, G. Съответно на български ла, си, до, ре, ми, фа, сол. Освен тези букви, имаме и индекс диез, който изглежда като хаштаг, и бемол, който изглежда като B. Диезът означава повишен с един полутон, бемолът означава понижен с един полутон. С риск да станат много тонове, обаче, уточнявам, че важното, което да запомним тук е, че полутонът е най-близкото разстояние между два тона. Или иначе казано, това е прагчето на китарата. Един праг е един полутон. Друго важно нещо, което да запомним, е, че има изключение при тоновете ми и си. Тоест, когато стигнем до тона ми, един полутон нагоре е директно фа. Когато стигнем до тона си, един полутон нагоре е директно до. И сега ще покажа на практика какво означава това. Да започнем с трета струна. Ако китарата е настроена, трета свободна струна би трябвало да звучи като тона сол. Ако повишим сол с един полутон, би трябвало да имаме сол диез. Сол диез с един полутон нагоре е ла. Ла и един полутон нагоре е ла диез. След ла диез имаме си. И ето първите 4 прага
на трета струна са съответно сол диез, ла, ла диез, си. Всеки път, когато свирим ръкохода с 4 пръста, ние свирим тези тонове, чуваме ги, но е добре да знаем кои са те и какъв е смисъл за това те да бъдат точно тези. Когато отидем на четвърта струна, виждаме, че четвърта свободна е тона ре. От ре полутон нагоре е ре диез. От ре диез полутон нагоре е ми. И сега тук е първото изключение. От ми полутон нагоре е директно тона фа. От фа полутон нагоре е фа диез. Пета струна. Свободна тя звучи в ла. Един полутон нагоре имаме ла диез. Полутон нагоре имаме си. Полутон нагоре от си е второто изключение и това е, че имаме тона до. Полутон нагоре от до е до диез. И стигаме до шеста струна. Шеста свободна звучи в ми. Полутон нагоре от ми е първото изключение, а именно тона фа. Полутон нагоре от фа е фа диез. Още полутон нагоре сол. И полутон нагоре от сол е сол диез. Това, което имаме на шеста струна, като букви, е същото, което имаме и на първа. Това е защото и двете струни са настроени на ми. Разликата е, че между шеста и първа струна имаме 2 октави. Тоест първа е 2 октави по-високо от шеста. След малко ще обясня какво е октава. Втора струна, свободна, е тона си. Полутон нагоре от си е второто изключение, тона до. Полутон нагоре от до е до диез. Полутон нагоре е ре. И още един полутон нагоре имаме ре диез. И стигнахме пак до трета. Моят съвет е да обходите по този начин, както демонстрирах, до 12 праг всичките струни. И ако всичко върви добре, вие би трябвало да получите същата буква на 12 праг, както свободната струна. Тоест, трета, която е сол, като стигнете до 12 праг, това също е тона сол, но с една октава по-високо. Стигнахме до третата част. Тук ще вземем първата си гама. Преди това обаче да обясним какво е гама. Гама най-общо казано е мелодия. Мелодия, която започва на дадена буква и завършва на същата буква, по-високо или по-ниско. Една октава. Примерно от до до до. Може да е възходяща от ниско към високо или пък нисходяща от високо към ниско. Не случайно казвам думата буква обаче, за да напомня за A, B, C, D, E, F, G. Ла, си, до, ре, ми, фа, сол. Днес ще вземем до мажор. Гамата е до мажор. Ще започнем от тона до и ще завършим на тона до една октава по-високо. Когато учим гама, е важно да запомним, че има точно определен начин за свирене, който е най-удобен и който предполага най-малко движения. Винаги, когато свирим, искаме най-малко да движим ръката си. Започваме с трети пръст на трети праг, пета струна, което е тона до. След това четвърта свободна за ре. Втори пръст на втори праг, четвърта струна, ми. Тук сега е изключението. Трети пръст натиска трети праг за фа. Сол. Трета свободна. Втори пръст на втори праг на трета струна се получава ла. Втора свободна е си.
И първи праг, първи пръст, втора струна е тона до. Звучи последния начин. Както и при ръкоходните упражнения, съветът ми е, когато успеете да я свирите 4 пъти без грешка, може да вдигнете темпото с 10 BPM. Вече може да кажем, че гамата до мажор влиза в репертуара за упражнение, заедно с ръкоходните упражнения. И когато се упражнявате, по възможност 15 на минути на ден, вие вече имате ръкоход с 2 пръста, ръкоход с 4 и гамата до мажор. Днес исках да завършим с думи от майстора Томи Емануел, който казва, че свиренето се дели на 2 фази. Първата е упражнение. Втората е изпълнение или practice and performance. Това, което правим, това, което демонстрирах днес, ръкоходните упражнения, гамата до мажор, това влиза в първата фаза, а именно упражнение. Когато вие се упражнявате вкъщи, вие се опитвате да научите ръцете си да извършват определени действия. Вие обогатявате своята мускулна памет. Когато се упражняваме, това, което правим е чисто техническо. Заради това ние ползваме метроном, свирим нещата по-бавно, раздробяваме ги на по-малки части, само за да ни е по-лесно. Повтаряме ги по много пъти. Правим това ден след ден, за да не стане рутина и за да могат пръстите да са по-добри. Когато ние се упражняваме, ние не чуваме музика. И това е важно нещо, което аз не знаех, когато започвах да се уча. И очаквах, че просто всичко, което правя на китарата, трябва да е музикално. А не е така. Когато се упражняваме, се упражняваме. Когато сме в фаза изпълнение, тогава вече имаме музика. Фаза изпълнение идва след като сме повтаряли едно нещо много пъти, след като нашите пръсти са много уверени и знаят точно как да го изфират. При изпълнението вече ние мислим за това как звучим, ние мислим за това как да изразим себе си. Когато си упражнявал нещо много пъти и се стигне до там, че накрая да го изпълниш, това е чудесно чувство. И аз искрено пожелавам на всеки да изпита удовлетвореността от свое изпълнение. И така завършваме с тази идея на Томи Емануел. Надявам се този урок ви е бил полезен. Както винаги пожелавам ви приятно свирене и до следващия път. Чао от мен!